неописуемо. Със сигурност 2023 оценявах това да бъда избран за Шефилд. Тази година е съвсем различно, тъй като благодарен съм, че хората избират мен, виждат потенциала, че съм добър атлет, виждат потенциала, че работя здраво за това. Вярвам, че ще направя шоу. Началото на моето фитнес джърни започнах с калистетика през 2011 година, като в този период от 2 години се занимавах с тренировки с лично тегло, след което в залата имаше тренировки по силов трибой, тъй като беше изцяло чуждо за мен. Намерих треньор, който просто да ми даде насоките за 6 седмици да се подготвя за национално състезание с екипировка. Състезанието премина окей, всичко беше доста яко, но ми липсваше мускулна маса и реших да прекратя по-силовите тренировки, като се ударах на бодибилдинг кариерата си и направих няколко състезания, покачих около 30 кг мускулна маса. Също така прекратих бодибилдинг кариерата си, тъй като доста ми харесаха по-силовите тренировки за пауърлифтинг и отново се ударах на пауърлифтинг движенията големите 3. Като за начало, първото ми интернационално, както казах, започнах с 770 кг тотал и отново, тъй като отново бях гладен за световни рекорди, все още бях младеж. Реших да се отдам малко повече по-сериозно на тренировките си, да тренирам по-целеустремено, да си правя яденето, да си правя съня. 2021 също така станах трети в Швеция с 835 тотал. Също така, след което 2022 в Южна Африка ме победиха с 1 кг над световния рекорд и тогава ми беше квалификацията за Шефилд 2023. Но по време на лятната подготовка за следващата година се контузих гърба, което не ми позволяваше да правя low bar clean доста дълго време и ме лимитираше да покажа потенциала си на тренировка. Може би и това беше една от причините, в която да търся решение на проблема, който имах доста дълго време. Но въпреки това получих покана за Шефилд, която съм доста благодарен и дарах максималната си енергия в това да се представя добре. Първоначалната ми цел, тъй като получих поканата и бях доста демотивиран в този период, в който бях контузен и все още търсих начин да тренирам без болка. Свързах се с Кедрик, тогава започнахме доста бързо работа и започнахме да работим по проблемите, тъй като нямахме много време, имахме 2 месеца подготовка за Шефилд 2023. Идея беше да се забавлявам, да видя какво е на голямата сцена, тъй като няма нищо общо световното първенство. Шефилд е доста енергично състезание и доста емоционално за хората, които искат да видят същината на пауърлифтинга, тъй като виждаш, че цялата публика ти помага и ти дава съпорт за това да се представиш добре и е доста неописуемо. Първоначално знаех, че за Шефилд няма да бъда в оптимална форма. Аз и треньора ми бяхме окей с това. Като цяло основната идея беше да завърша състезанието, да не влошя контузията си, да енджойвам момента и съм доста доволен от резултатите, които постигнах за периода, в който имах. Знаех, че ще бъда по-слаб от останалите състезатели, но бях pain-free след състезанието, което беше най-голямата ми победа за това състезание. Със сигурност не беше забавно това да направя 40 кг по-ниско, но знаех, че с Кедри, когато намерим правилната насока за тренировките и за възстановяването, аз със сигурност знаех, че ще направя над това, което бях. Перформанса за 2024, след като започнах да работя с Кедри, след Шефилд започнахме да намираме начин, в който просто да болката да става все по-малка от тази контузия на гърба. И за Малта 2023 бях доста по-добра форма. Отново завърших над 2,5 кг над втория, тъй като се чувствах доста добре, но имахме проблеми с грипа. Изтърваше ме доста грипа, тъй като силата беше доста повече от Шефилд и смея да твърдя, че от тогава започнах да се чувствам доста по-силен и нещата започнаха да вървят отново нагоре.
2024, първоначално на годината, в началото на годината с Kedirect искахме да проверим какво сме изработили за 2023 като основен период, в това какъв ми е потенциала за годината. Затова направихме mock meet, който в залата, чисто по правилата на състезание, по времетраене и всичко доколкото се може до високи стандарти, направих 906 тотал, тъй като това ми даде доста надежда в това, че тогава рекорда беше доста по-малко, бих казал, и под 900 кг и ми даде надежда, в което да мога да натискаме, че 2024 ще бъде моята година. След което за подготовката за световното 2024 бях доста мотивиран от това, че мога да направя нещо над 910-915 кг. Предаде за трети опит, тъй като може би и грешно хванах лоста, избързване, притеснение и за малко не направих 905 тотал, който ще да бъде световния рекорд. Текущия в 9.3 и се станах на второ място. Чувствата ми са смесени, по-скоро е като шанс да това да се подобря психически, да се подобря физически за следващото състезание и аз вярвам, че това е една засилка, в която аз да работя повече над тези мои слаби места и следващото състезание да бъде в пъти по-добро. Густав е доста сериозен опонент и е пример за мен, тъй като Густав има над 10 години опит в пауърлифтинга, в състезателния пауърлифтинг и изобщо не го подценявам. Той е може би най-добрият опонент, който в момента имам и също така съм гладен това да подобрявам себе си под всяка една насока. Густав със сигурност играе доста добре в последните опити в избора, в който го поздравявам. Това е шампионско вдигане и ние сме приятели извън сцената, така че нямам никакви крайни мисли към него и със сигурност се подкрепяме взаимно. Планувам да го победя когато вдигам повече. Сигурност на световното, по моя преценка и на доста други хора, бях доста силен в този ден, но по-скоро слабите ми точки се откриха и съответно изпочнах щангата. Със сигурност в този ден ще се реши кой е по-силния, така че не мога да кажа, но със сигурност ще дам всичко, за да мога да го победя много на това, което е просто примерно същия тотал. Тъй като до сега нямаме такъв състезател в България, надявам се за бъдеще да има все повече състезатели. Моята идея е да надъхам малките хора, малките деца, които да започват силовите с тренировки, да могат да мислят по-мащабно и да не спират да гонят целите си и със сигурност това е моята идея за пауърлифтинга в България. Лека по лека да почне да се развива, тъй като сме малка страна. Със сигурност не е реалистично, мога да го направя, знам си възможностите, какво значи за мене отплащане на здравата работа, която не спирам да го правя в последните години. Признание за всичките тези 6 години, в които давам всичко от себе си под всякаква насока да печеля, да бъда на призови места. Със сигурност би ми дало доста засилка, да бъда повече гладен след това и да задържа призовото място за опонентите, които имам.